и какво са хора? Съм Пауло. И днес снимам Майнкрафт. Но, не нова поредица. Ами... Ще го точка. О, фак, аз съм името ли го написаме. Името, пишете си го каквото искате. Тук може да пишете с каф точка л б с г точка нет. Поръчте си същи. И готово. Сега имате първа лайбол. И тук остана... чакай, че изгледах от сервера. Окей. Не ми казвайте, защото съм с името и скина на Зака, защото ми харесва за това. Обаче, някакви хора, тук някакви купаци правят нещо. Окей, аз съм от Конор, моля бисите, не ще съм от целите. Джум, Уърлико шефър. Оставя, пак ли го? Значи хора, влизам сервера вече. Би трябвало да се оправи. Ето сега пържоли половината са и обърли, айде. Ще обера последните. Бера само червените този път. Кито и там. Остана, бе. Гледай ги, бати глупаците. Ами... Пържоли! О, полза. Червен, ще го кина в гръб. Той от моите ли. Аз трябва да трепа сините. Тишиш. Я да се кача. Слагай блокчета. Още блокчета ми изтисват. И изгубо пак как запуши. Да падни дърво. Ехте. О, ачивмент, взех дърво. Взех ачивмент за дърво. Уау, то как да строи това. О, имам ачивмент за дърво. И вижте какви са бъгнати във въздуха някакви. Бърже, умърсман. О, факил. Траям. Окей. Рестрой. Фак. Само да не фелна. Че ушарата. И не видим дали ще умре ако скоча. Мисля, че няма да умре ако скоча от тук. Няма да рискувам. Аре бе. Реди. Реди бе. Ти казвам. Ти казвам, бъдете и да не падна. Добре, хайде аз слизам. Да слеза ли надолу? Бати го пак. Хайде би тая зареда. Полза. Той го реди. Окей, тая зареда. Ние тук на смели работим. Возение. Чекай да ми. Добре, аз си точкари с меч. Окей, това е. Ти ще флагиш ли аз? Добре. Майка ти за тебе паднах, бе. Окей. Да, насрещи се половина. Умрях.
Излязах от сървъра. Заради този отгоре. Паднах заради него. Натиснах джумп заради него. Пу! Плюя нагоре. Окей, сега ще ми излезе и реклама. Сигурен съм. Окей, първо да ги берем. Окей, рекламата, умираме. И това ще от мен за епизода и